Замислял ли си се, защо някои хора постигат всичко, което искат, а други стоят на едно място с години? Не защото са по-умни, не защото имат повече късмет, а защото мислят различно. Истината е проста. Животът ти не се определя от това, което се случва около теб, а от това, което се случва в главата ти. Всеки ден ти програмираш ума си, с мислите си, с думите си, с това, което си повтаряш. Въпросът е, правиш ли го съзнателно или оставяш ума си да работи срещу теб? Днес ще ти покажа как да поемеш контрол, как да препрограмираш мисленето си и да започнеш да създаваш резултати. По методите на Наполеон Хил и идеите от Think and Grow Rich. Умът ти има две части – съзнание и подсъзнание. Съзнанието мисли, подсъзнанието изпълнява. Подсъзнанието не анализира. То не пита дали нещо е вярно или не. То просто приема това, което му повтаряш като истина. Ако всеки ден си казваш «не мога», «не съм достатъчно добър», «няма да стане», подсъзнанието го приема и започва да създава поведение, което го доказва. Започваш да се съмняваш, започваш да отлагаш, започваш да се отказваш и животът ти остава същият. Но ако започнеш да му подаваш различни мисли, различни убеждения, различни картини, тогава се случва нещо различно. Подсъзнанието започва да работи за теб, започваш да действаш, започваш да търсиш решения, започваш да виждаш възможности и животът ти започва да се променя. Проблемът е, че повечето хора никога не осъзнават това. Те живеят на автопилот. Стават сутрин и първата им мисъл е «Не ми се става, ще е тежък ден». През деня «Не съм достатъчно добър, това е трудно». Вечер нищо не се получи. И така, ден след ден, те програмират собствения си провал, без да го осъзнават. Но тук идва силата. В момента, в който осъзнаеш това, получаваш контрол. И инструментът, който ще използваш, се нарича автосугестия. Наполеон Хил говори за това постоянно. Автосугестия означава съзнателно да влияеш на подсъзнанието си чрез повторение. Но не просто да казваш думи, а да ги казваш с емоция, вяра и яснота. Ето как да започнеш. Първо, вземи една цел, но не нещо общо. Не искам повече пари. Кажи, искам да изкарвам 3000 лева на месец. Конкретно и ясно. След това превърни тази цел в изречение. Аз печеля 3000 лева на месец и се развивам всеки ден. Сега идва най-важната част. Всеки ден, сутрин, веднага след като станеш, вечер преди да заспиш. Повтаряй това изречение на глас, бавно, с емоция. Но не спирай до думите. Представяй си го. Виж живота си. Виж как живееш, как говориш, как се чувстваш. Усети го, защото подсъзнанието не разбира думи. То разбира образи и емоции. В началото няма да вярваш. Ще ти звучи фалшиво. Ще има глас в главата ти, който казва: това е глупост. Това е старото ти мислене, старата ти програма. И тя се опитва да остане. Но ако продължиш, ако не спреш, тя започва да отслабва. И новата програма започва да се изгражда. Представи си двама души. Единият си казва всеки ден: няма да стане. Другият си казва: ще намеря начин. След една година животът им е напълно различен. Не защото единият е по-умен, а защото мисли различно. Това е силата на ума. И това е причината някои хора да успяват, а други да стоят на едно място. Но има нещо важно, което трябва да разбереш. Това не става за един ден. Не става за седмица. Това е процес. Всеки ден, без изключение. Защото мисленето е навик, а навиците се изграждат с време.
Всеки път, когато избереш позитивна мисъл пред негативна или избереш действие пред страх, избираш да продължиш. И по този начин ти препрограмираш ума си. И обратното. Всеки път, когато се откажеш, ти подсилваш старата програма. И тук идва истината. Никой няма да го направи вместо теб. Нито книга, нито видео, нито някой друг човек. Всичко започва от теб. От това, което мислиш, когато никой не те гледа. А когато започнеш да контролираш мислите си, започваш да контролираш действията си. А когато контролираш действията си, започваш да контролираш живота си. И в един момент ще се събудиш и ще осъзнаеш, че мислиш различно, че действаш различно, че животът ти изглежда различно. И хората ще кажат: имаш късмет, но ти ще знаеш истината. Това не е късмет, това е програмиране. Умът ти е инструмент, най-силният инструмент, който имаш. Но въпросът е, ще го използваш ли или ще оставиш той да използва теб? Ако си готов да поемеш контрол, ако си готов да започнеш да мислиш различно, харесай това видео и се абонирай за канала.